Снимките на най-очакваното приключенско реалити вече са в разгара си. На няколко места по Южното ни Черноморие се водят люти битки за територия. Изходът от тях пък определя къде и при какви условия ще живее всяко от трите племена. Следва ексклузивна разходка до тези тайни места. Казват, че това е една от най-красивите реки по крайбрежието. Някъде по живописните и брегове е скрит тайнствено кътче, където 8 души оцеляват сред пущинака. Търсят храна и спят на открито в условията, в които майката природа ги поставя всеки ден. Ето я дивата река. Последните при всяка териториална битка ще се наложи да се справят с суровия живот в тази джунгла, сред комарите и всякакви други живи твари. Племето заело втора позиция в битките за територия има голямото предимство да разполага с покрив над главата. Те ще се настанят в скромна къща с градина и домашни животни. Само погледнете, мила селска картинка. Ето, това е стопанството. Тук ще трябва да устрои живота си и племето, което завърши второ в териториалните битки. За разлика от дивата река, в стопанството има спални помещения. Макар и сравнително примитивни, те са защитени от капризите на природата. Има и голяма овощна градина, където обитателите ще могат да отгледат храната си. Картината на селската идилия се допълва от разнообразни домашни животни. Първенците в териториалните битки нямат нужда от селскостопански двор. Те имат всичко, което един любител на лукса може да си пожелае. На тяхно разположение е огромна резиденция с басейн, сауна, джакузи, просторни спални и лятна кухня. Ето, имаме си и лятна кухничка в средиземноморски стил, много красиво и с всички удобства. Непосредствено до уютната кухня има сауна. След уморителните битки състезателите ще могат мързеливо да отмарят и да възстановяват силите си тук. Бързам да разгледам и къщата с така обаятелната гледка към морския бряг. Еми да, наистина няма какво да кажа. Виждате, това определено не е малка спретната къщурка, а по-скоро огромна президентска резиденция. 3 етажа, 6 спални, невероятна гледка от терасата, от верандата, която се простира навътре в Черно море. Ако човек търси лукс, тук може да го намери. Едното племе винаги трябва да живее в лукс, благодарение на собствените си усилия. Другото трябва да работи, за да си изхранва прехраната. Третото трябва да се бори с незгодите на живота и с това, че всъщност храната е оскъдна и тя е толкова колкото си намерят, колкото е родила джанката наоколо, колкото има коприва наоколо или ако някой може да яде червеи, супер! Край дивата река, в селската къща с градината или сред лукса на резиденцията. Кое племе къде ще попадне? Това се решава по време на изтощителните битки за територия.